Не дай си Боже да я направиш и второ дете. Ние искаме второ дете. Много е готина, обаче не знам как ще кажа на Настя. Не знаех, че има кафе машини с кафява захар, Вици. Нововъведения са. Ще може ли още едно кафе? С кафява захар. Айде, лека нощ, Матунче, лека нощ. Ели... Ици! Ици! Колата ми! Жена ми е в буса, бе. Нормална ли си, бе? Знаеш, че внимавам, не за първи път се крием от жена ти. Какво правиш тук изобщо ти, бе? Защо ми говориш така? Имаме годишнина. Каква годишнина, бе? Ици, бици. Коя дата сме днес? Коя дата сме днес? Ме честита годишнина, любов! Чуй ме. Няма любов, няма годишнина, няма честита. Аз съм на морето със семейството ми, бе. Ти луда ли си, бе? Тръгвай, коя стая си? Направо ще отпразнуваме годишнината. Каква годишнина, бе? Тръгвай, бе. Питаха ме се спалня ли? Казах да. Да. Виж, взела съм от нашите бомбони. Моля ти се с тия бомбони. Тук ли са ти всички неща? Ици, бици, нещо изнервен, ама... Вам знае какво му харесва. Ици. Знам, че и ти ме обичаш. Не, аз обичам жена си. Тия съм ги чувала. Айде сега да не си разваляме годишнината. Жената никога не е била проблем. Абе, ти май не ме разбираш. Че ти ми пусните. Приключихме преди 2 месеца. Месец и 8 дни. Ама не хващаш основното. Женен съм, бе! Така ли? Женен си? 1 година тичах, където ти ми свирнеш, сега се сети, че си женен, така ли? Абе, няма да се обяснявам, бе. Изобщо. Багажа и към София. Айде. Така ли? Айде. Няма да ми се обясняваш. Аз обаче имам нещо да обясня на жена ти. Махи се от стаята ми, ще извикам охрана. Няма нужда да правиш ти. Памела. Ти само гледай, само гледай. Не прави си тихо. Излизай. Памела! Памела, отвори ме. Ризата ми е вътре, Памела. Бе, кой толкова рано? О! Христо? О, Евдокия. Какво си се разтропал? Хората спят? И те спят, ама ние път трябва да се изкъпим. Свършиха ни сапунчетата и шампуаните долу в караваната и дойдох да поискам, ма съм объркал стаите, не знаеш, че си там. Ага. Сапунчета. И шампуанчета. Що си гол? Нали ще се къпем, бе? С шлифер ли съм? Еми да. Я, виж, взял съм ти бомбони за услугата. Айде, няма нужда. Дай ги на децата. Добре. Чакай, аз ще ги взем на... Изчакай. Не е удобно. Добре. Мерси.
хубаво. Не. Точно днес ще завали, бе, а? Обаче знаеш какво? Много облаки. Паца и на сватбата ни валя. То затова ни върви по вода. Ох, на нашата не валеше. Не валеше, миличка. Тара! Ето ме! Що си го? На море сме, бе, Елена, пък ти. Тортичка, а? И те. Ти не си забравил. Как мога да забравя, бе, муцънки? Благодаря. Ами как? Това все пак направих торта, това за 20 години. Честита годишнина, Любов. Представяте ли си цял живот с един и същи човек? Това е... Не ми е нужен друг янотанци, а? О, Марияна! Ужас! Това не е ли песента, на която сте ме правили? Не беше свършил и първия куплет. О, я моля се без такива глупости. Ха-ха, старчески хумор. Моя подарък за вас днес е така, цял ден без мен. Торта! Не, изчезвам. Къде изчезваш? Мамо, тато, Надя! изчезвам. Отивам по тъшковците. А телефона? Взех си го. Онова червеният звънец. Видяхте ли го? Кое? Не бе, долу е. Да, видях го. Отивате и го взимате. Ама, Сташко, те са с пари. Абе, никой няма да разбере дали сме го взели с пари или без пари. Значи, искаш да го откраднем? Не бе, вземаме го назаеме. Караме малко и го връщаме. Ами, ако ни хванат? От Шубе изпускате най-интересното. Мен не че ме е Шубе. Ама той е управителя. Аз ще му отвлека вниманието. Вие през това време действате. После се чакаме в тунела. Може ли аз да дойда с вас? Ами, аз не искам да те обличам в такова престъпление. И само да си казала на някой. Хайде. Хайде, Ели, хайде. По-правилно няма да стане. Хайде, тръгваме на плажа. Чакай малко. Какво? Първо трябва да мина през аптеката. Спокойно, аз им ще ти дам. Хайде. Не бе, не е това. Изпуснах си противозачатъчните в туалетната. Пиеш противозачатъчни? Да, моля те тихо да не чуят. Ма, аз... Мислиш, че опитвате за второ? Той Пламен така си мисли. А ти? Не знам. Нали кариера? Не му е сега времето да забременявам. Ясно. Поне при нас такава опасност няма. Що? Защото не сме правили секс отдавна. Колко отдавна? Отдавна. Месец? Не. 2? 3? Почти година. Марианка! Това със сигурност е най-доброто противозачатъчно вече. Или... Извинявай, да не искам да те обидя. Айде, ходи. Айде, че... Да ми разкажеш. Аз ще разкажа. Добрый день. Я хотела бы арендовать один велосипед. Понятно. Извинете, може за момент. Не сега. Ама в хотел ви има бълхи. Идите. Я сейчас приду. Какво каза? Ми, в хотел ви има бълхи. Нали ти си шейфът? Видях една такава. Отлетя натам.
Сигурно е било връбче, моето момче. А медузите по плажа отровни ли са? Обработваме. Няма медузи. Ама една ме опари. Така ли? Къде? Ами по окото, сега не виждам. А това виждаш ли го? Това виждаш ли го? Не виждам. Нали ти казвах, че не виждам? Глух ли си? А за акулата? Да, обикаля няколко дни. Видяхте ли я? Това ли си избрахте? Да, Да. етът. Хорошо. 10 лева. Спасибо. И да знаете, че тук е пълно с змии. Знаете къде карат? Он говорит глупости. Да. Пожалуйста. Бягай тук, че ще ти скъсам ушите. И вътре. Абе, играят ти на пика, бе, човек. Изнизахме, бе. Нямам пика. Нямал пика. А колко игри вече се нямаш пика? Стига да иди сега. На който му върви на карти, му върви в любовта. Айде. Ти ги викай на без карти, после аз съм нямал. На без карти ли? 3 валета, какво да направя, бе? Стига, Да си мълча ли? Стига, искате ли да спрем? И те, искаме един сладолет. Не можеш. Марианче, Като свършим играта тогава. Цепи. ли? Цепи. Айде, моля. сега ще видиш. Дай тук. Ай, си имал. Тихо. Тихо, че ме изнервяш. в ръката ми ги дай. Абе, айде, бе, като врагче. Ще те храня. Айде, казвай. Купа. Пика. Без кос. Всичко коц. Виж, тая дама пика от тебе. Айде, бе, какво ти ще? Ица, айде по-бързо, бе. Ица. Айде де. Аз отивам за сладолет. Ще ми купиш сладолет? Ица, какъв сладолет сега, бе? Ами не, тя каза, че много се яде сладолет и аз... Ица, моля те. Тичам да ти взема дъжичка, брат. Ица, какъв Ти сладолет? да видно, не сега. Марианче, не се наяде, бе. Много е мило. Абе, айде, бе. Коста, бе? Къде е колелото? Не можахме. Един човек ни гледаше. Какво късва е гледал? Баламосва хоня половин час, а вие какво? Нищо. Баламосваш си го, защото си баламурник. Ти знаеш как гледаш, така. Ти си баламурник, какво късва е гледал? Ти открадна ли го, бе? Фасъска работа. Абе, ти си била скрита лимонка. Какво е лимонка? Ти не знаеш ли? Женски лимон. Айде, идвайте. Госпожите! Ето, дали сте повече на колежката за колелото. Да, благодаря. Задръжте рестата. Няма да ми създаваш проблеми. Бъди така добра и изчезни. И защо да съм добра? Щото съм на почивка, бе, с жена ми, с детето и затова. На почивка. Аз си мислих, че си на профилактика на машините по морето. Ти това откъде го знаеш? Защото аз я уредих. Как си представяш, че баща ми ще разпише подобна молба? Мислих, че искаш да сме заедно. Я дай 2 сладоледа. Мисля да му кажа всъщност на каква профилактика си. Няма да спекулираш това, че баща ти ми е шеф, разбра ли? Значи си ме използва само за секс. Нищо ли не означавам за теб? Марианчето иска и една вода. Дай една вода. Аз съм Памела. Кафявата, захар, дето... Някакво ми обясняваш, Ица.
Това си е твой проблем с каква захар си пиеш кафето. Ама точно на днешния ден аз това не съм го очаквал наистина. София е и натам. Разпитахте ли за строежа? Разпитахме. Дигат рамене. Или не знаят какво се случва, или не искат да кажат. А вашите? Как приеха татуировка? Не съм им казала. Все едно си убила човек. Не, ама днеска имат годишнина. Сега няма да им развалям празник. Искаш ли кафенце? Така ще ти науча тайните. Ако пиеш с затворени очи. Водата е брутална. Няма ли да влизаш? Извинявай. Първо да се събудя. О, така ли? Ами ако си искаш кафето, ще трябва да влезе. Дай го. Ела да си го вземеш. Съжаляваш. О, колко ме е страх! Дай го. Не! Чакай да ме, стой! Разливам го! Ще те залея! Ще те залея! Айде, бе. Не, Не, пусти ме то! Разляхме кафето! Бри се! Отивам. Къде отиваш? Не искам да седи сама. Да не сидите гледачка! Нада, аре стазва водата! Остави я, бе. Имам още малко кафе! Идваш ли? Не е ли студено? Абе, който е сам, му е студено. Тръгвай. Защо решиха да влизат така изведнъж? Само щяхме да го ставим да бият. Какво? Ти нарочно. Ох, моля ти се. Иначе нямаше да ми проговори до 30-та ни годишнина, ама. Искаш ли сладолета? Да. Ица, да знаеш, ще изгориш. Аз вече съм изгорял. Колко е сериозно? Николко. Приключи. Какво ще правим, ако Марианчето разбере, а? Ще правим. Правя всичко възможно да я разкарам тази качалка от хотела. И ти обещавам, че ще я разкарам. Купи да ми струва това. Ще я... Вици! Абе, Ти какво правиш тук, бе? Нали ти го казах ясно, бе? Изчезни! Изчезни! ей, човека има годишнина, потапе се. Каза си му за нашата годишнина. Вици! Чакай малко, имаш 2 годишнини. Какво става, Вейцо? Ели, коя е тази при мъжете? Къде? Там. Не знам, що. Ами изглежда се познават. А? Така ли? Оп. Ма до кога така нещо ще се разправят тези? Я ние да ходим да видим какво става, я? Айде. Жените гледат, потапяйте. Стопите! Само мъже, слушам как сме тук. Абе, Сънф, ти кога ще научиш да караме? Само говориш колко си добър и нищо. Не всеки може да се научи. Нали така? Маниаче, нали знаеш, че колкото и да гледаш към тази палатка, за тебе няма място в нея? Искаш ли да ме дразниш? Това беше добре. Олите.
Типе. Много е зачервена. Ще отида да питам Тото за някакъв мехлем. Ти стой тук, окей? Пак оправдания. Ние не сме се виждали. Имаш и мехлем. Бате за татуировка. Да, Боро. Как е, минали ти малко? Май не. Въобще не трябваше да влиза с тази прясна татуировка. Тогава що ме викна? Аз съвсем изключих. Те не ти ли казаха, че не трябва? Сигурно. Вчера изобщо не знам къде се намирах. Абе, знаеш ли, че някой ми беше казал, че ако го наложи с листа от брашлян, уж помагало. Брашлян? Да, бе, даже е там за дюните има. Ако решиш, де. Не знам. Мерси за съвет все пак. Моля ти се винаги. Ехо! Какво става? Кой е това момиче? Това е... Аз съм Памела. Памела. На Пламен... Това бе. На Пламен братовчетка. О, здравейте. Мариана. Памела. Елена. Памела. Приятно ми е. Далечна въртовчетка. Далечна, но все пак си е рода. Защо не си ми казал за нея? Ами, не е става въпрос за Памела, извинявай. Не. Памела. Не сме говорили. Колко време не сме се виждали, а? Колко е малък този свят, бе. От деца не сме се виждали, бе. Боже, конес. А вие по майчина или по бащина линия? По майчина. Не, баща и моята майка са трети, четвърти, някъде там. Еми, добре. То не стана ли време до агенцията да ходим да видим? Да, хайде да ходим до агенцията. Къде да ходим? Вие защо? Ние ще се справим идеално. Вие идете, погледнете се малко. На спа съм ви запазил, коктейлчета, нали? Спа. Да. Айде да ходим на спа. Айде, идете на спа. Памела, искаш ли да дойдеш с нас? Не, то няма смисъл. Аз съм запазил само за вас. Какво толкова? Ограничени са местата, не може. Памела сега идва, братовчетка му е все пак да я разведе да види града. Ама Ица, тя града го е видяла, бе. Не го видях. Ето, нали? Айде. Добре. Отивай. Хубаво. Добре, до после, айде. Всичко ще се оправим. Айде. Чао. Чао. Сега ще го намажем и ще мине. Аз вече го наложих с брашлян. Моля? Ама май стана по-зле. Какъв брашлян? Откъде го взе това? Там, от дюната. Аде, това е отровен брашлян. Ще ти изгори кожата, кой ти каза, че лекува. Никой. Така съм чувала. Дай да го намажа и ще отида да потърся някакъв ред. Споко, някакъв брашлян няма да ме убие. Не може да си тръгнеш така. Ще се инфектира. Къде бе? Сега идвам. Как можа да ме запъркаш това, вейце? Къде е моя братовчетка? А моя ли бе? Мариана ми знае цялата рода. Плюс това, и двамата малко се приличат. Да, бе, страшно си приличаме. Направо сме като две капки вода. Мразя да лъжи, ели, това е. Паце, много съжалявам. Обаче, ще да знаеш, аз бих направил абсолютно също нещо и за
Значи все пак ти купиха колело. Под найем. От хотела. Аз помислих, че си станал послушен. Кой? Аз ли? Не, никакъв шанс. Я сега ти ми кажи. На какво се лови Сафрида? На чепаре. Ей, браво! Ти си истински рибар. Кога ще ходим пак? За риба. Ставай! Да палиме лодката и да отиваме през скаличките. Бързо! Виждаш ли караваната? Да, господин Порушев. Значи, искам да я вдигнеш и после да изравниш отдолу. Разбрам. Значи, тия са страшни каръци. Излъгали ги с резервациите в някаква агенция. Оу, Син Парушев! Как сте? Здравейте, здравейте. Това е Геннадий. Приготвихте ли си багажа, че съм го викнал да дърпне караваната? Ми няма как да я дърпне караван. Защо? Защото оставаме още една нощ. Не, това вече е прекалено. Час, за кое извиках Геннадий? До 1 час да сте освободили караваната и да сте напуснали територията на комплекса. Господин Порушев, моля ви се, разбираме, че Геннадий е дошъл. Ние ще му платим бензина. Айде бе. Един ден повече, голяма работа. Тето е днеска, там е утре. Да, хора сме все пак. Няма хора сме. Вече не съм човек. Достатъчно компромиси ви направих. Ако шефа разбере, че съм ви пуснал, ще си имам големи неприятности. Ами ако види... това... И той е Луканов. Трябва да станем хотел на годината, трябва да станем хотел. И като не станем, какво бе? Викая твоите конкурси, Луканов! Не ме си... Ти какво гледаш, бе? Аз май по-добре се тръгвам. Да, айде. Значи, можем да го пуснем в интернет, но ако ни приготвите една маса за довечера в ресторанта... Може и да не го пуснем. Да, имаме повод. Обаче, триете това нещо пред очите ми. Естествено, ама на масата да има няколко бутилки винце, свещи... И 3 рози. Ай, 5. Става ли? Става. Много нахилени пристигате, значи нещата са се уредили. Абе, не. Агенцията работила до обяд, но... Какво? Спокойно, бе. Казах но. Христо е запазил маса в ресторанта до вечера. Как успя? Било. Ние годишни ли имаме с тебе или... А братовчетка ти? Къде е? Не ми говори за нея, моля ти се, защото... Така ме е ядосала. Пуснахме да се разхожда сама, защото ние трябваше да изчакаме. Да. Да я вземем от пристанището. До сега сме я чакали там. И къде може да отишла според теб? Къде знам къде може отишла. Сигурно се прибрала към Бяла Слатина, знам ли аз? Спокойно, тук съм. Как ще си тръгвам аз? Току-що дойдох. И как можа да оставиш сама? Тя не познава града. Наложила и се да хване такси. Как може, момчета, след всичката драма, която е преживяла? Милата. До сега успокоявах. Имала е връзка с женен мъж, който е обещал да я заведе на море. Представяш ли си? Но в последния момент я зарязал и отишъл с жена си. Гад, ти... Нещастник като е. От 1 година са заедно с този човек и той е лъгал, че ще се разведе заради нея. Долен мръсник. Смърт за такива. Смърт. Смърт? Най-лошото е, че все още го обичам. Направо като влезна в празната стая и... Спокойно. Няма. Не, ти не бива да оставаш сама. Няма. Идва с нас на вечерята. Край. Милото, това си е личен празник. Ние не я познаваме толкова добре. Ние се опознахме вече. Не знам дали ще ми повярваш, но наистина усещам твоята годишнина като моя. Но много си мила. Да. Ще отида аз да се приготвя. Хайде, отивай. До по-късно.
Жив да си, че ми помогна с нещата. Гладен ли си? Ами, може да хапне нещо. Еми добре, влизай тогава. Опа. Ай, заповядай. Ти не си ли заключваш? Не. Какво ще ми открадат? Ако знаеш какво правим в София, така. Няма нужда. Сашко, в отключен дом кръците не влизат. Ти сам ли живееш? Имаше една русалка, руска русалка, но беше отдавна. Имам и син, Иван. Той е чак в Канада. Много е далеч и затова много рядко ми се обажда. Имам и внучка. Стефани. На мен е кръстена. Ти нали си Чефо? Да, Чефо от Стефан. Стефани. Аз пък съм кръстена някакъв Александър Пушкин. Така ли? Да, някакъв позната баба. А това? Кое? Не го ли ползваш? Това ми го дадоха някакъв абонаментен план. Ама за какво ми е? Само прах събира. Хайде да, сядай. Добре. Добър апетит. Край. Сега ще им разкажеш всичко. Свършени сме, пати. Що ние, бе? Заради тебе жена ми мисли, че спа с братовчетка си. Много добре я познавам. Когато се съмнява в мене, земницата й се увеличава. Добре, да не е ли странно? Памела пък от Бяла Слатина. Хората се казват всякак. Моля ти се, познавам го. Не го ли видя? Много добре го познавам. Когато се чувства виновен, започва да сдейхва, да пълтече. Видя ли го? Видях го. Глупости, моля, филмираш се. Ако не е друго, поне са ни верни. Сети се. Човече, това е гениално. Слушай сега, какво ще направим. Давай. Хвърли. Кофата в кофата. Това са и всичките дрехи. Гола ли я съвлече, бе? Това ли ти е решението на проблема? Да изхвърлиш дрехите? Няма дрехи, няма Памела. Престани да философстваш, бе. Идва камериерката. Пламене, спасявам ти брака, човек. Ти на мене. После ще ми благодариш. Я чакай малко. Я направо фърли куфара на всеки случай. Ти не си добре, бе. Готово, направих ти профил. Какво? Профил. Това е Иван, сина ми. Да, сина ти. Натискаш тук и говориш. Иван, сина ми. Спри го, там може да е много рано, бе, да не ги събудим. Hi, I'm Stephanie. Who are you? Hello. Стефани! Стефани! Това съм аз. Дядо ти Стефан, бе. Къде е баща ти? I don't understand. Много те моля, повикай баща си, Стефани. Sorry, I'm not allowed to talk to strangers.
Пламен, няма ли да изчакаме братовчетка ти? Да, ще чакаме. Тя сигурно се е отказала. Къде е Сашко? Обадих му се, пак е сребаря, ще дойде. И какъв приятел се намери нашия. Добър вечер. Моля, заповядайте. Най-добрата маса. Най-добрата маса. Аз изпълних моята част от уговорката. Сега ти твоята. Обещая ли нещо, прави го. Има компромат? Няма компромат. И моля ви, бъдете тихи. Да не смущаваме останалата част от гостите. Естествено. Няма и да разберат, че сме били тук. Това е друг път съм го чувал. Капайте, пивайте, поръчвайте си каквото искате на днешната дата. Преди 20 години аз и ето тази жена. Добър вечер. Аз извинявам се, че закъснях, ама докато си избера какво да облека. Ай, баща ми, ти нямаш ли същата риза? Конфекцията, то може от всякъде да се... Нали беше под наем, бе? Слушай, не е хубаво да правиш такива неща. Какви... Стига да е... Добре, няма да правя така. Сега да вървим, айде. Чакай. Ти сигурен ли си, че аз трябва да дойда? Все пак това е семейно тържество и някакси... Аз бях ли у вас? Бях. Запознах ли се с семейството ти? Запознах се. Така че сега ще ме слушаш. Айде бързо, идвай. Ама с теб не може да се спори. Казах, идвай. Бързо. Yes. Телешко с манатарки. За нас също. Обичам Гъби. Вие пък какво правите тук? Аз си я поканих. Позволете да ви представя моя сърдечен приятел Герхард от Германия. Фашист се надушват. Добър вечер. Знам, че е изненадващо, но в момента, в който зърнах Евдокия, сърцето ми спря да бие. Час на смъртта? Зетя, предполагам. Да. Най-важно е човек да бъде с онзи, когато обича. Сядайте. Налейте си, че искам да вдигна един тост. Познавал съм много. Харесвал съм няколко, но обичам само една. За тебе, любов. За теб, любов. На здраве, Ицо. На здраве. Здраве. На здраве, Марянче. Здраве. Значи, ако се разхождаме още, ще излизат птичко. И какво? За нас вечер няма да има, така че малко по-бързо моля. А сега Герхард ще ни разкаже за Германия. Бил е със студент с госпожа Меркел. Ангела. Ама тя беше от по-горните курсове и се срещахме от време на време. И като се видим... Здравей, здрасти, как си, що си, как върват нещата? Такива ми работи. Георги, какво правиш тук, бе? Не Георги, а Герхард. От Саар Брюкен. Това е Георги от Саарево. Бяхме с него съученици. Преди или след госпожа Меркел? Извинете, но трябва да тръгвам. Ясно е, че сте припознали с мене, но
Само дето аз стана кривак. А той мошенник. Ей, да не ви е излъгал с нещо? Каква низост! Да обиждате така хората. Както обичате, госпожа. Сядай, моля те. Толкова съм щастлив, че си тук. Сядай. Какво ще пиеш? Нашите приятели имат 20 годишен брак, празнуват. Давай, сядай. На здраве, да сте живи и здрави и да ги лядите. Айде, а ще пие, каквото пиете и вие. Ти имаш ли рибка? Да, много е вкусно. Калкан? Да им казвам, или ще дойде с мен за бързо. Ще те убивам, бе. Братовчеде, един танц. Я ми кажи, ти харесваш ли Райна? Певицата? Не, майката на Пламен. Да, много мила жена. Тя ми готвеше филийки. Така ли? Да. И как точно ти ги готвеше тези филийки? Защото майката на Пламен се казва Лиляна. Не ти е никаква братовчетка, нали? Ти си мъжа, за който ни разказва. Ако обичате, това тук е изискан ресторант. Ако ще ми крещите, по-добре си отивайте на село. Ти по-добре мълчи и продължай си пасеш салатата. Емиле, чуваш ли? Ама това вече е направо безпризорно. Пълна мизантропия. Говори, бе, Пламене! Езика ли си глътна? Аз не знам. Не знам за какво говориш. О, и продължаваш. От кога сте заедно? От кога си с нея? Не сме заедно, не съм с нея, казахте. Добре, че пия противозачатъчните. Какво? Чакай малко, нали правим опити за второ дете. Как пиеш? А ти каза ли ми, че си имаш любовница? Абе, не ми е любовница! А каква ти е? Не ми е любовница! Братовчетка! Ние на ресторант ли сме или на цирк? Ти чакай, че става интересно, моля те. Сега трябва да избираш. Аз или скъпата ти съпруга? Аз си помислих, че... Не дай, моля се. Извинявай. Не искам те случаем изобщо. Извинявай, наистина. Няма се извинявай. Ти се притеснява за някакво колело. Браво, бе, крадат. Чакай, бе. Аз това не съм го платил. Знаеш ли кога на Дънка Маклауд майка му е разбрала, че е безсмъртен? Кога? След 9-я неуспешен аборт. И какво бе? Не. Стига, бе. Добре, моля ви. Все едно не сме, не те познаваме. 9-я неуспешен аборт. Имаме една брутална. Къде ще така това? Като ти научаваме на същия горе-долу, дали патия. Наде. Чакай. Наде! Наде! Какво има? Какво има? Защо плачеш? Ей! Защо плачеш? Какво има? I see your broken heart. He's left out in the dark. Others disappoint and drown, but I won't let you down.
Аз отивам в София, на вас желая много приятно море. Това скъпчето беше много лошо. Подло. Първо ми целуваш, после се криеш. Защото си имам приятел. Не,